Знаете ли, че когато застанете на колене в молитва, разтърсвате небето? Библията е пълна с моменти, в които хората падат на колене и точно там Бог прави чудото. Не с сила, не с мъдрост, не с аргументи, а на колене в молитва. Историята на Даниил, когато коленете му промениха царство. Словото казва, а Даниил 3 пъти на ден коленичеше, молеше се и славеше своя Бог. Даниил 6:10. Той знаеше, че го чакат лъвовете. Знаеше, че царят подписа указ. Знаеше, че враговете го наблюдават. Но какво направи? Падна на колене. И тогава Бог затвори устата на лъвовете. Молитвата на колене не спря опасността. Тя я победи. Когато Соломон застана на колене пред целия народ и се молеше на Бог, Бог изпраща огън. Когато Соломон завърши храма, цар, владетел на Израел, не застана гордо. Не се издигна високо, а направи нещо унизително за земния цар, но славно за небесния. Коленичил на коленете си пред Господа и се молеше. Втора Летописи 6:13. И какво стана? И огън слезе от небето и погълна жертвата, и славата Господня изпълни дома. Втора Летописи 7:1. Елисей и момчето, когато един пророк коленичи, животът се връща. Историята в 4 Царе, черти. Момчето на сунемката умира. Елисей влиза в стаята. Затваря вратата. Пада в молитва. И се помоли на Господа. Словото показва смирено падане пред Бога. И след молитвата момчето отвори очите си. Живот се върна. На колене Бог връща това, което ние сме изгубили. Езра, обляна в сълзи, падна на колене и се молеше, и чрез нейната молитва Бог докосва цял народ. Езра се разчупи пред Бога, коленичи и плака за греховете на народа. В Ездра 9:5-6 и Ездра коленичи, простря ръцете си към Господа и се моли. Народът се събра около него, разтърсен, сърцата се смекчиха, народът се покая и Бог ги възстанови. Молитвата на един човек на колене разтърси целия народ. Исус на колене в Гециманската градина, самият Господ Исус Христос. И като се отдалечи, падна на колене и се молеше. Лука 22:41. Той падна на колене пред Отца в най-тъмния момент. И небето му даде сила да извърви пътя на спасението. Когато коленете на Спасителя докоснаха земята, планът за спасение се изпълни. Когато човек коленичи, Бог се изправя. Библията ни казва отново и отново: лъвове млъкват, огън слиза, мъртви оживяват, народи се покайват, спасението се ражда. Всичко това, когато някой се помоли на колене. Видяхме Даниил и лъвовете замлъкнаха. Видяхме Соломон и огън слезе от небето. Видяхме Елисей и мъртвото се върна към живот. Видяхме Исус и спасението се роди. Всичко това се случи, когато човек падна на колене. Сега е твоят ред. Ако имаш нужда, коленичи. Ако имаш болка, коленичи. Ако врагът те обгради, коленичи. Ако не знаеш пътя, коленичи. Бог не чака твоето съвършенство. Бог чака твоето смирение. И ти обещавам нещо не защото аз го казвам, а защото Словото го заявява. Викай към мен и ще ти отговоря. Йеремия 33:3. Днес небето е отворено. Днес ръцете на Отца са протегнати. Днес благодатта е тук. Падни на колене, предай всичко, дай му сърцето си и ще видиш, че когато твоите колене докоснат земята, Божието присъствие ще докосне живота ти.